И така, какво става, хора, съм Рос и добре дошли в Grounded Grounded. Отново сме тук, като днес продължавам с своята експедиция. В миналия епизод, между другото, ако не сте го гледали, определено ви го препоръчвам, тъй като открихме толкова много неща, ама страшно много неща. Тук някаква мистериозна врата и тук някъде беше, между другото. Явно има някаква друго подземие с лаборатории, бункери и така нататък. Сега, за този епизод, мисля, че ни остана, всъщност тук, мисля, че не можем да отидем. Може би е края на картата. Но ето е тук, където даже се мисля, че ще бъде един от квестовете, които имаме да изпълняваме. Тук също не знаем какво има и може би от тази страна. Всичко останало просто към този момент, тя картата, вау, тя картата всъщност, не знам дали се я дооправили или ще я оправят. Така де, не знам дали се е завършили, но в крайна сметка отиваме сега на запад, точно така, да видим какво има натам. А пък вие, ако искате да ме подкрепите, може да се пазарувате, къде? От OZONBG с кодовете ми за отстъпка ROS5 и ROS5 TECH. Всеки път като ги ползвате ми помагате, ROS5 е за 5% отстъпка на периферия, ROS5 TECH е за 3% на техника, когато са ненамалени продуктите, между другото. А тук има още една Field Station. Тая съм я открил, добре. Ако пазарувате от ArtisBG, вече я знам коя е тази, това си е нашата първата, която открихме. ArtisBG, там кодът ми е Рос за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта. Yes. Yes, човек. И това е, много ви благодаря, хора, наистина много ви благодаря. Надявам се да ви кефи тази поредица, в бъдеще ще има и други такива survival. Значи тя изроди. Ела тука, бе! Момче, опа! Чакай сега. Така, проблема е, че трябва да се отдалеча всъщност. Трябва малко да се отдалеча, защото постоянно ще ми идват. Айде давай, скачай ми на бой. Скачай на бой, бе! О, така, бе! Аз съм царя на мравките. Значи тук имаме мървуняк проблема. Опа, те обаче вече май ме разбраха, окей. Проблема тук е, че те пичове вече в този мравуняк ще е голям проблем да влязат, тъй като ще трябва да избивам всичко живо, човек. Ява тука, бе. Така, защита! Айде! Така. Сега ще ударим. А така, моля, настървен съм. Ело тук, бе. Кой другия? Ти ли си, бе? Долу на земята, опа, чакай. Аз направих, между другото, превръзки, така че не е голям проблем. Тук нещо хвърчи във въздуха, между другото. Ко става, приятели? Здравейте, приятели! Така, значи тук имаме мравуляк. Ама някакси не ми се фриза още. Много ме интересно, ако се срещат мравки и паяк, какво ще стане. Така, там виждам мравка войник. Проблема е обаче, че не мога да вляза в момента вътре. Поради простата причина, че нямам факла. В мравуняка говоря. Костая, мойка! Шо са бимли, бе? Те обаче са много здрави, бе, човек. Смятай, това е на 5 атака. На 5,5 атака. Много са здрави, брат. Така. Тук виждам пустош. Това е зоната пустош, дами и господа. Опа, паднах. Но ако искам да вляза в оня мървуняк и се изкушавам, между другото, ще трябва просто да... Абе, някакви неща хвърчат. Ето го. Трябва да го намеря това растение, бодливото, бе, човек. До този момент не съм го намирал и не знам как ще е работата. Ушит! Тред детектит! Това е миризливка? Дами и господа. Трябва ми лък, човек. Значи тук има миризливки, тука. Ай, стига, бе, брат. Не, това е много голямо, човек, не мога да се бия срещу това, абсурд, просто. Значи и миризливки си имаме. Вече ги мразя повече от преди. Така, кой... Който е?
Какво е това, брат? Ау! What the fuck? Infected wheel. Добре. А ето е миризливката, човек. Мисля, че съм отровен, нали така? Или май не. Добре, хора. Това не го очаквах. Хората, които не сте играли играта и вие надо да не сте го очаквали. Така, тук не трябва влизам. За тук ще ми трябва газ маска. Определено. Вече разбрах за какво ще ми е газ маска. О, не, тук не мога да продължа. Абсурд. Значи имаме си много различни противници. Сега, да видим тук какво има. Къде е това? Това е на края на картата, добре? Оп, нещо открихме. Тук ска пак някой... Добре. Пак някоя тема. О, шиет. О, не. О, там има и пчели с кошер. What? Май спи това паяк. Оле, тотос. О, човек. Тук не мога мръднеш тая игра. Добре, трябва ми лъка. В смисъл, каквото я си говорим, лъка ми трябва, хора. Имам отчаяна нужда от лък. Кво е пак това, брат? Това комари ли са? Не мога, брат! О, не мога, брат! Много стресираща игра, ми се да приключвам с поредицата. Просто не си заслужа. Шит, мъдъфак! Така, имаме си официално и комари, дами и господа. Ауч! О, тук ще умра обаче. Е, тук вече нямам шанс. Тук вече определено нямам шанс. Защо дойдох до тука? Още ме преследва това, човек. Просто не се обръщай, Роска. О, остави ме най-сетне. Хора, какво става в тая игра, бе? Какво ще правя аз, бе? Смисъл, буквално, какво ще правя? Ако нямам лък, няма как да стане работа. О, брато, какво става в тая игра, бе, човек? Аз не мога да си почина, бе. Мале, колко много врагове. Да, преди да продължа, обаче ще си направя супер ноутки. Поне 10 трябва да си направя. Превръзки, че няма да стане работата. Така, сега, отивам ето е тук. В тази посока. Да видим там какво ще ни изнава, но аз наистина се замислям дали да не отида към равуняка, защото изглежда, да знам, човек, вътре може да има нещо, ама така, там работа не е добре, човек. Сега, въпроса е, къде ще е това растение, бе, човек? Така, ето ги камъните. Аз това растение все още не мога да намеря. 100% ще има някой паяк. О, ето го. Брат. А, ето го! Е, това не е ли това растение? Хора, май го открих всъщност. Ама има паяци само тук, човек. Ето е това, мисля, че не трябва. Има бодли по него, не знам дали е то, де. Ама въпросът е как да ги преодоля тези паяци, човек, сега. Добре, няма да стане. Тук дайте да отида от другата. Също ще изчакам сутринта и отивам от етук, в тази част. Да видим какво има тук. Така, това нещо от експлодиращата боболечка. Ще е хубаво да видим какво правим с него. Инфект е така. Реално нищо. И така, сутринта дойде. Знаете ли кое е най-хубавото място в този двор или каквото е? Еми, в нас е най-добре. И сега, между другото, това, което остана да видим към този момент, естествено, е... Ето е това тук. Ще вляза, може би, в мравуняка, ще има битка в края на този епизод. Просто защото доле може да има нещо интерес, сега знам ли. Така че, дайте да пинем малко нектарче. Ако има нектар, де. В момента е 6 сутринта, между другото, в играта. Така че... Айде, дай ми водичка. Това, което ми харесва, между другото на това разузнаване, е, че поне придобивам,
както и вие, придобиваме обща представа за картата и какво може да срещам там, виждам ларва. А, тук има нещо друго. Термити. А, не, термити, ами... Това... А... Хора, тук се промени музиката, добре? Alright, Shadows. What you got now? Окей. Без диска влязох някъде. Чакайте да видя къде съм. Ага. Така, тук има кварц. Има ларва. Която май спи. Те са три обаче. Добре, тук няма да влизам. Всъщност, според мен ще трябва да го обознача. Това в земята май си беше ларва от всякъде. Да видим какво ще има от тая страна. Да, тъкво ще я кажа само да няма някакви огромни работи. Ето ги. Така, тук има жалка муха. О, мухите да им бяха проблема. Така, отново са гадни тея. Бръмбари човек, не мога да... Нищо не мога да направя също тях, човек. Огромни са. Лесно ще ми бият комара, само като се сетя какъв бой ми дра. Медра. Ето сега начин, там има някаква лопата или нещо такова. О, там има гадна ларва, човек. А тук има филд стейшн. Така. Че, тук съм мъртъв. Тук съм мъртъв, хора. Това ще ме обгази, хора. Така, ето тук не е целта да... Ах, какво ще ги правим? Те смиризливки, бе, брат. Едно, две, три. Сега. Майко, хора, тук не е. То наистина не мога да се починеш тая игра, бе, хора. Почти стигнах там, където искам. Тук има някакво... А, това е пръскачка. Шиит! Шегуваш ли се, бе, брат? Хора, къде е това бодливо растение? Но определено следващия епизод ще бъде относно намирането на бодливото растение. Трябва да си направя лък. Не виждам как ще стане работа. Аз още не съм играл с този лък, обаче предполагам, че ще ми улесни много повече задачата, човек. Така че, айде! Аре да видим. О, калинката може би си бие с мравките. Даже мисля, че си бие с тях. Аре да видим какво ще стане в тоя. Така, ти ще ме атакуваш ли? Чай да взема аз чука за всеки случай. Този мървуник изглежда малко по-различен от останалите. Въпросът е да няма мравка. Ако има мравки, войници, тук съм мъртъв, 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 мъртъв. О, човек. А, тук? Добре, бронята ми срещу мравките поне е добра. Така. Давайте. Много мравки, бе, човек. Много мравки, бе, брат. Всичко е под контрол, всичко е под контрол. Така. Още малко. Няма е много сама и не беше много правилно. Така. Ох. Още идват, човек. Аре, скача, бе. Така. Ооо, това е голям. Това е голяма мравка. Hey there, buddy. Ако имаше експириенс да вземам човек, щях да вземам като лут сега. Недобра идея, недобра идея. Така, тук ги избих много. Мравките са убили мале за пръв. Чакай. Добре. Тук всъщност... Ела. Така. Секунда.
секунда. Готово. Ето, Ladybug. Ladybug part. И главата я взех. Така. Хора, тук по принцип има много-много работи за взимане. Ето го. Така, трябва да го изследвам задължително и двете части. Това може да ми даде много брутална броя. Та няма влизане, хора. Те постоянно се спаунват. Нова мутация, хора. Така, това означава май, че още по-голям демидж ще прави на мравките. Хора, не знам дали ще мога да прогресирам по-навътре. Просто са страшно много мравки. Ама са адски, адски много. Значи, охо, я чакай. 500 Roll Science, така. Тук ще ми трябва обаче костюм, няма как да станат работи. Този мравуняк е огромен. Няма толкова смравки, колкото си мислех, че ще има. Грей Фро... Уау, намерих му чипа. Сериозен ли си, бе, брат? И тук има нещо друго. Rotten B Shoulder Pads. Какви са ти с работи, бе? Хубаво, че влязох. Ама... Само... Под тая вода какво ще правя, не знам. Така, тук е умрял някой, между другото. Охо, хора, аз мисля, между другото, официално ви го казвам, че се загубих. Тотално се изгубих, нямам никаква представа къде съм. Още тематик. Не, да знам, че тук има нещо надолу. Чест казано, бих влязал, ама имам различни... доста неща в себе си, така че не искам да ги губя в момента точно. Определено. Добре, ясно ми е, че можем да влизаме в тези дупки, обаче смятам да го оставя за друг път това нещо. Защото се чувствам изключително несигурен към този момент. Просто искам да намеря как да излязва този мравунек, бе, човек. О, да. Че аз на същото място ли излязох? Няма значение. Мале излязох, помислих, че никой няма намеря пътя за навън. Ти се шегуваш. Така, хора, за следващия клип оставям търсенето на бодрилото растение. Смятам, че ако успея да го намеря, ще ни се отворят много неща. Така смятам поне, защото ще мога да убием някои други от тези гадните животни деца, насекоми. А сега, между другото... чакай, дай да го анализираме това. Значи това е от пчела. Аре да видим, може да е нещо, което е по-силно. Така, какво може да правим сега с калинката? Значи това много ме интересува. Така, chest plate. Добре. И също така, ето това искам да намеря. Да видя. Също сега ще разберем колко защита дава това нещо. Предполагам, че някъде ще има и каска долу. В този мравуняк. Я да видим. Дава само едно дефенс. Защо толкова малко дават те с работи? Не мога да разбера, наистина. Сега само да видим Ladybug-а какво ще ни предложи. Ladybug чин. О, три защита, човек. Хора, не че нещо, ама бери ледър. Ало, също знам какво трябва да направим, бе, хора. Също знам, трябва да направим онова колело, дето ще ни... Чакай, да, мисля, че това е отговора. Значи следващия епизод точно това ще правим. Ще направя колелата, смутитата и така нататък. Предполагам, че ще ги направя тук и може би ще ни се откучат някакви нови рецепти, което е логично сякаш. За бери ледъра, например. Бък ръбъра мога да го направя, по принцип. Я също го направя. Баунс веб. Така, трамплин мога да се правим. Вау, невероятно. Така, хора, благодаря ви, че бяхте с мен. Направо егати напрежението в тази игра, обаче наистина много готина, харесва ми. Така че ще видим да направо следващия клип. До тогава и бъдете здрави!